Здравейте! В това видео ще ви покажем Shubo PCS на полската фирма Helicomtex. Едно наистина добро тактическо яке, подходящо е за хората, работещи в сферата на сигурността, особено за тези, които работят в зони с висок риск. Побира доста екипировка, а е наистина здраво. Тук виждате, отпред има 4 разположени джоба, 2 в долната част, странични джоба с така значително голям обем, могат да бъдат доста екипировка, както напълнители, така и тактическа екипировка или екипировка за оцеляване, също така комплекти за първа помощ. В горната си част има два диагонално разположени странични джоба с капаци с копче. На единия тук има оставен малък джоб, удобен е за фенер, разгъваем нож или друга подобна екипировка с тези размери. Два джоба с ципове тук, с мрежест хастар за по-добра вентилация. Обемът на джобът с цип започва от тук до тук горе-долу. Наистина е голям и може да бъде доста неща. В този джоб тук има и добавен органайзер с две отделения, както и гайка. Може да се използва за качване на ключове или други подобни. Тук е оставен панел за чин и ранг. На двата ръкава има два разположени диагонални джоба с велкро панели за нашивки, както на самия джоб, така и отгоре върху капака. Тук виждаме подсилване на тази част, която е с по-голямо натоварване. Отвори на подмишниците за по-добра вентилация, за да може тялото ви да диша, дори при интензивно движение. Не на последно място, наистина дълбока качулка, подходяща за тактическа каска, с добавен панел в предната част за оформяне, както ви е удобно на вас и според вашата екипировка. Също така и връзки за пристягане. А в задната част има добавена връзка, която може да се закачи към каската, за да не се сваля сама качулката. Освен това, платът е двоен и специално обработен, за да е устойчив на силни ветрове. Като тук има добавена връзка за пристягане в талията, което го прави и по-удобно и по-добре изглеждащо.